Всичко за пистолета. Защо? Защото може би сте осъзнали, че държавата не е в състояние да ви защити. Нито тя, нито нейните институции, просто защото не искат. Може би сте осъзнали и че защитата и спокойствието не са даденост. Може би сте осъзнали, че след изкаран курс за законно придобиване на оръжие, този курс не е достатъчен и имате нужда от още знания и умения. Аз съм Николай Христозов и съм от Пловдив. Това обучение, което ще направим, има няколко етапа. Първият етап е да се разбере устройството на пистолета. След това трябва да се изучи техниката на стрелба, след което идва тактиката и най-накрая обучението завършва с симулации, където може да се приложи наученото и всеки да види докъде е достигнал. Разбира се, цялото обучение ще премине без стрелба с истински патрони. Истинските патрони ще бъдат заредени в пистолета само когато човек е покрил необходимите знания и умения и бъде проверен, и чак тогава на стрелбището ще бъдат показани кой какво може. След като се мине курса, ще се придобие дадено ниво, но това ниво не е достатъчно, защото е все едно да имаш шофьорска книжка, 5 години да не си карал колата, след като си изкарал шофьорска книжка и да си мислиш, че можеш да караш. С пистолета е същото. Постигането на ниво е само първата стъпка, след което трябва това ниво да се поддържа ежедневно. Самостоятелни тренировки минимум 2 пъти седмично вкъщи или на стрелбище. Разбира се, винаги е най-добре да бъде под надзора на инструктор. Освен тези тренировки, минимум веднъж месечно някой инструктор трябва да изправя грешките или нещата, които сте забравили, или нещата, които не вървят по време на изпита ви. Безопасност. Що се касае до безопасността на обучението, тя ще бъде безпрецедентна. Първо, трябва да покажа как се подхожда към оръжие. Винаги, когато посегнем към оръжие, трябва да посягаме с презумпцията, че то е заредено, независимо какво си мислим. Трябва да бъде проверено. Оръжието се проверява винаги по два начина. Единият е с поглед, другия е с докосване. Защото това са два механизма и когато човек е под напрежение, все единият да сработи, за да осигури безопасността. Защото човек, когато е под напрежение, едните сетива могат да го излъжат и да стане грешка. Така, как се проверява пистолета? Първо трябва да се извади пълнителя. Изваждаме пълнителя, след което поглеждаме, че в ръкохватката няма пълнител. Вкарваме пръста вътре, за да се установим и с докосване, че няма, след което го насочваме в безопасна посока към мишените и един път зареждаме. Ако има патрон в патронника, да изскочи. Втори път опъваме затвора назад и поглеждаме, че няма пълнител и че няма патрон в патронника. Пускаме пръста, пак го вкараме в пълнителя, в ръкохватката на пълнителя и стреляме в безопасна посока. След това разглобяваме оръжието. Вътре в цевта и в патронника вкарваме един сейфти пин на английски или щифт на български, който, благодарение на който не може да влезе патрон в патронника, дори да има зареден пълен пълнител. Пистолета не може да се зареди, не може да се възпроизведе изстрел. Този щифт се вижда отдолу, така че е много лесно, когато се провеждат тренировки, инструктора само да погледне оръжието и да разбере, че то е обезопасено. Така, повтарям, вадим пълнителя, пръста, един път, два пъти, безопасна посока. Пистолета се прибира в кобура не така, а така, за да може да се осигури
да не се самозареди. Ако така и се закачи някъде, може да се получи самозареждане. Другото важно нещо е, когато държим оръжието, винаги показалица да е извън спусковата скоба, за да не стане неволен изстрел. Хватът на оръжието е здраво хванат, палеца е свит. Палеца не е напред, палеца е свит, държи здраво оръжието. Когато сменяме пълнителя, този хват не се разваля, а с палеца на лявата ръка натискаме бутона, хващаме пълнителя и го изкарваме. Това се прави, защото в някои случаи, ако с развален хват отворим и застане пълнителя така, в екстрена ситуация няма да може да вкараме пълнителя. Пистолетът се състои от рама и затвор. На рамата са разположени различни механизми, спусъка, отражателя. В затвора, специално за глок, са поместени цевта и пружината. Самия затвор има отвор. Това е една машина, която е пригодена и единствено за да се вкара в нея патрон и да се задейства капсула, патрона да задейства, куршума да излети и да порази целта. Затворът има отвор, от който изкача отразената гилза. Има изхвъргач, който захапва гилзата. Има отражател, който я отразява и я изхвърля. Цевта започва с патронник, в който влиза патрона, и цевта вътре има в нея нарязани полета, които придават въртеливо движение. Въртеливото движение на куршума е необходимо, за да се подобри точността. Ето това тук е патрон. Патрона се състои от две части. Куршум, който лети, всъщност той поразява цевта, и гилза. Куршума има в стандартния случай стоманен сърдечник вътре и е опакован с медна обшивка. Медната обшивка е по-мека от цевта и когато минава през цевта не я наранява, а стържайки се в нея се придава въртеливо движение на куршума. Гилзата представлява един контейнер, в който е поместен барута. В гилзата имаме в контейнера барут и в капсула барут. Гилзата, барута, който е вътре в гилзата, се нарича метателен дробящ. Той е много мощен, но много трудно се задейства. Докато барута, който се намира в капсула, е по-слаб като действие от дробящия, но много по-лесно се задейства. Достатъчно е иглата да го удари и той се възпламенява, възпроизвежда искри, които влизат в контейнери и задействат барута, който се намира в контейнера. Капсула, барута в капсула се нарича още иницииращ. Гилзата е характерно за нея, че тук има едно венче. Това венче служи, когато влезе в патронника и затвора се затвори, има един отражател, един изхвъргач, който го захапва венчето. Когато патрона се задейства и куршума излети напред, взрива на барута винаги се разпространява в кълбо, но понеже е в патронника и в цевта, движението става в две посоки. Куршума напред, гилзата назад. Когато тръгне гилзата назад от налягането на барутните газове, затвора тръгва също назад, защото се преодолява съпротивлението на тази пружина. Изхвъргача е захапал венеца на гилзата, тя вече е непотребна и трябва да се изхвърли. При движението назад върви, докато се удари в отражателя. Отражателя, като я удари, я изхвърля нагоре и през този отвор излита. Когато тръгне затвора от задно положение, затвора тръгне напред,
той захапва отпълнителя, захапва новия патрон и го вкарва в патронника. Действието на пистолета, за да направим първия изстрел, трябва да заредим пистолета с такова движение. Ако има патрон в цевта, патрон в пълнител, ще влезе патрон в патронника. Когато патроните свършат в пълнителя, затвора остава в задно положение и при слагането на новия пълнител, като освободим затвора с палеца на лявата ръка, вкарва се и се продължава стрелбата. След първото зареждане, докато имаме патрони в пълнителя, при всяко натискане на спусъка се получава автоматично презареждане от механизма на пистолета. Ето така ще изглежда отработването на засечките в една реална ситуация. Засечка! Засечка! Гол! Засечка! Край. Сега да поговорим за засечките. По време на стрелба на пистолета винаги идва момента, когато пистолета спира да стреля. Първата засечка е когато са свършили патроните. Когато свършат патроните в пълнителя, след последния изстрел, затвора остава в задно положение. Когато видим статуса на пистолета, че е в това положение, трябва да сменим пълнителя. Пълнителя се сменя, като с палеца на лявата ръка натискаме бутона за освобождаване на пълнителя, с ръката го хващаме и го пускаме на земята. Вземаме другия пълнител, вкарваме го, без да разваляме хвата, и с лявата ръка насочваме и продължаваме стрелбата. Това е първата засечка. Някой път по време на стрелбата може да се получи друг вид засечка, когато погледнем статуса на пистолета, да установим, че той е в това положение, значи всичко му е наред, но не стреля. Щом не стреля, има някаква причина. Вероятната причина е да бъде натиснат от неправилен хват, да се натисне и леко да се покаже, да изпадне пълнителя. Бутона на пълнителя, като се натисне неволно, и той тръгва да се движи. И пистолета спира да стреля. Решаването на тази засечка е по този начин. Удря се с ръката, зарежда се наново и водим стрелба. Ако имахме патрон в цевта, затвора ще да иде в предно положение. Така, още една засечка, която може да се случи, е когато затвора е в задно положение и ние виждаме тук патрон или гилза, лъскаво, жълто. Нарича се gold, на английски от злато, и тази засечка се решава по този начин. Когато установим тази засечка, освобождаваме и вадим пълнителя, но не го хвърляме. Два пъти зареждаме затвора, вкарваме вътре пълнителя и зареждаме наново. Така, ако имаше пак патрони, затвора ще да е в предно положение и продължаваме стрелбата. Някой път се случва да има засечка, при която ето така стърчи гилзата или патрона. Тази засечка се нарича комин, понеже прилича на комин. И тя се решава, преди в миналото се решавали, като са бутали напред, но някой път поради неправилни мерки за безопасност, пръста на спусъка, се получава бута и като стрелни се прострелва ръката. Затова вече се решава, бутаме отпред-назад и сме готови да водим стрелбата. По време на стрелбата може да се чуе някакъв звук от рода на пш. Това значи, веднага спираме, изваждаме пръста. Това значи, че в самия патрон, по някаква причина, дали влажен барут, дали недостатъчно количество на барут, по някаква причина при производство на патроните, няма достатъчно сила, задействал се, но барута не е успял да изстреля куршума напред.
това значи, че може куршума да е вътре в цевта. При условие, че имаме куршум в цевта, ако произведем нов изстрел, ще се пръсне цевта. При закрито носене на кобура, лявата ръка прави едно допълнително движение, хваща и открива. И пак правим едно, две, три. Едно, две, три. Така. Да приемем факта, че имаме покрит пистолет с фанелка, но сме облякли сако или яке, но те са разкопчани. Тогава трябва да направим едно допълнително движение и с дясната ръка да открехнем сакото или якето. Едно, две, три. Всеки етап се повтаря много пъти и ще стане естествено и изобщо човек няма да се замисля. След като уточнихме как се проверява пистолета, трябва да преминем към неговото устройство. Пистолетът е една машина, която е пригодена за патрона. Това, което виждаме пред нас, е патрон. Патронът има две части. Куршум, който лети напред, той всъщност поразява цевта, и гилза. Гилзата представлява един метален контейнер, който вътре е поместен барута. В гилзата имаме барут на две места. Вътре в самата гилза и отзад на капсула. Когато този барут се нарича дробящ или метателен. Неговите характеристики са, че той е много мощен, но е много трудно да се събуди. В капсула има барут, чието характеристики са: той е слаб, но лесно се възбужда, се задейства. Когато иглата удари капсула, капсула произвежда искри, които запалват барута, той се взривява. Взрива винаги е във формата, разпространява се във формата на кълбо, но понеже тук е в контейнера е в патронника, куршума в цевта, той се разпространява в две посоки. Налягането дава сила на куршума да лети напред и да порази целта, същевременно гилзата се движи в задна посока. Тя тръгва назад. Тук имаме едно венче. Това венче на гилзата стои, за да може изхвъргача да го захапи. Това е едно като нокът, че захапва и тръгва да води назад гилзата. И когато гилзата, тук имаме един отражател, се удари в отражателя, отскача нагоре и през отвора на затвора изхвърча напред. Така, сега да покажем това. Тук е отражателя. А това тук е изхвъргача. Когато патрона е тук, изхвъргача го захапва и го изхвърля по начина, по който го обясня. Така, когато се стреля с пистолет, слагаме пълнителя. Пълнителя е пълен с патрони. За да възпроизведем изстрел, първоначално трябва да заредим пистолета. Зареждането на пистолета при движението на затвора в задно положение, като тръгва напред, захапва патрон от пълнителя и го вкарва в патронника.
Тогава, ако натиснем спусъка и възпроизведем изстрел, се получава изстрел, куршума лети напред, но барутните газове, силата на лягането се отразява и назад. Тогава се преодолява силата на пружината и затвора отива в задно положение. Отивайки в задно положение, изхвъргача дърпа със себе си гилзата, гилзата се удря в отражателя и през отвора изкача. Но той тръгва напред, защото пружината го връща, след като е минало налягането на барутните газове, захапва нов патрон. Така че колкото е пълен пълнителят, толкова пъти автоматично се става зареждането, изхвърлянето, зареждането, изхвърлянето. От нас се остава само да се прицелваме и да стреляме, да водим стрелбата. Какво трябва да знаем за пистолета? Пистолета има мерник и мушка. Образно казано, мушката е предния пръст, а мерника отзад. Когато нокътните плочки на двата пръста и на показалеца отпред застанат на една линия, това се нарича премерване. Значи, ние тук на мушката гледаме мерника, мушката и гледаме ги ясно тях, а мишената отзад остава замъглена. Там е силует и ние се мерим в силуета. Така става прицелването. Когато се прицелваме, ние затваряме едното око. Но кое око да затворим? За да разберем кое е водещо око при прицелването, трябва да вдигнем палеца си и в далечината да закрием една точка. Ние го виждаме разфокусирано, защото гледаме с двете очи. Като сложим палеца върху точката и затворим лявото око, ако палеца стои върху точката, значи нашето дясно око е нашето водещо око. Но ако затворим лявото око и точката се измести в страни, когато затваряме лявото око, значи нашето водещо око е лявото. Така че по този начин се определя кое е водещо окото. При всички положения много по-лесно ще е като заредим да затворим едното око и да стреляме. Но още в самото начало на обучението, ако започнем да тренираме с две очи, насочваме пистолета, двете очи са отворени и нагласяме мерните прибори, когато с малко неудобство, но после свикнем по този начин, това ще даде предимство в стрелбата. Биокулярното зрение дава далеч в разстоянието перспектива, вижда и по-лесно определяме разстоянието. Освен това, затваряйки едното око при прицелване, ние губим периферното си зрение тук тази зона. По-добре е да виждаме. Така. Сега, работа с спусъка. Както обясних, когато се извършва стрелата, натиснем спусъка, се получава изстрел, рамата отива в задно положение и ние връщаме спусъка напред. При всеки изстрел това става много бързо и ние връщаме спусъка. Ако върнем до края и натиснем, се получава едно кълбене при стрелбата. Трябва да свикнем да връщаме спусъка, докато се каже щрак. Повече не връщаме, от тук натискаме. То се изстрелва. По този начин се води бърза и точна стрелба. Сега трябва да стигнем до етапите на обучението. И стигаме до техника. Техниката включва захват. Как се захваща пистолета? Стойка, изваждане, зареждане, стрелба, поглед, статус и прибиране на пистолета. Така. От тук нататък упражненията ще бъдат с отворени кобур и пълнители, за да е по-лесно. Когато натрупаме достатъчно опит, ще ги закрием, защото в реалния живот така е, с закрити. И така, първото нещо, което правим, ще го направим на 1, 2 и 3. Първото нещо е да хванем пистолета, но той се хваща като първо се натиска надолу и тогава се захваща, след като сме го натиснали, тогава го захващаме. Цялото изпълнение е такова. Едно. Защо се прави така? Защото когато човек изведнъж в живота си е спокойно, изведнъж го стреснат, той естествената му реакция да направи така.
Това значи, той се подготвя и е в готовност. И ние се привеждаме в готовност, не правим нищо по-различно. Едно. Когато го усвоим достатъчно дълго време това, преминаваме на следващия етап, който е 1-2. 1, 2. Едно, две. И това го правим достатъчно дълго време, усвояваме го, минаваме на 1, 2, 3. Много е важно, преди да преминем на 3, да уточня нещо. Когато сложим пистолета, ние не тръпваме назад, за да го заредим, а тласкаме напред пистолета и го завъртаме. Всеки път, когато правим това нещо, трябва с две отворени очи да нагласяме мушките в някаква цел отпред и по този начин трябва да ни стане автоматично движение всеки път. Повтарям, не се дърпа. И сега правим 1, 2 и 3. 1, 2, 3. Когато насочим оръжието и окото е съвпаднало с мерната линия и целта, чак тогава пренасяме пръста от спусковата скоба върху спусъка, за да произведем изстрел. Ако забелязахте, ръката стои в страни. Лявата ръка стои в страни за баланс. Този баланс е необходим за по-бързото изваждане и за балансираност, за да може да стреляме. Но тя не е в страни, не е прекалено близо до пистолета, а тя е в естествено състояние на ширината на раменете. Като внимаваме да не я вдигнем по-нагоре, защото това ще ни ограничи периферното зрение в тази зона. Така. 1, 2, 3. Така, когато стреляме, най-бързият изстрел е установено, че ще бъде с една ръка. Не може да изкараме, да хващаме и тогава да стреляме. Губи се. Губи се бързина. След много тренировки това ще става много бързо, но така е изчислено, така са направили изчисленията. Затова първият изстрел е свършва патрона, сменяме пълнителя и тогава вече естествено продължаваме стрелбата с две ръце. Сега, за да продължим по-нататък, трябва да преминем и да говорим за засечките. Не, преди това. Пистолета се прибира, като пръста е извън спусъка на спусковата скоба, палецът се слага отгоре и се прибира в кобура. Защото ако го прибираме така и се закачи някъде, може да се самозареди. Затова така прибира се. Готово. Така, сега преминаваме към засечките. За да преминем към засечките, трябва да използваме пълнителя. Първата засечка, която може да стане, е когато поглеждаме статуса на пистолета и видим, че той е застанал в задно положение. Това значи, ние поглеждаме статуса и виждаме, че пълнителят е свършил патроните. Това значи, че всичко си функционира нормално по пистолета, просто сме свършили патроните и трябва да ги сменим. Смяната на патроните става без да разваляме хвата. Става с лявата ръка, натискаме бутона за освобождаване на пълнителя и с лявата ръка го хващаме и го хвърляме. Защото не искаме да останем в положение, при което да натиснем тук с развален хват, да останем в това положение пълнителя и когато искаме да вкараме в една страна с живота застрашаваща ситуация, това е много голям минус, може да ни коства живота. Така, повтарям, хваща се, отваря се с ръката и се пуска. Взема се и се зарежда. И тогава вече преминаваме към две ръце, като с левия палец пускаме затвора и продължаваме да водим стрелбата. Така, нещо важно. Когато се сменя пълнителя, ръката дясната е прилепена при тялото. Дори да има блъскане, защото не се знае каква е ситуацията, може инструктор по време на стрелбата да ви блъска. Е така. Погледа не е в пистолета, не е в пълнителя. Погледа е напред, търсим къде е врага. За да не се скрие някъде врага, сменяме тук, поглеждаме ляво, го няма, не знаем къде е. А той има предимство да стреля по нас. Така се зарежда. Прави се тренировка, суха, така, многократно, докато свикне ръката. Важно е, когато се вади от пълнителя, показалица да води, да ти е по-лесно да вкарва. Хваща се така, показалица води
зарежда и водим стрелбата. Така, това е първата засечка, която решихме, свършват патроните. Това е една машина. Може да се случи някаква по някаква причина да престане да стреля, да не е липса на патрони. Патрони има. Тогава какво да направим? Винаги след всяка стрелба, която я прекратяваме, поглеждаме статуса на пистолета. Или ако стреляме изведнъж спре, пак поглеждаме да видим защо е спрял. Може да е станал в задно положение, имаме патрони, но виждаме тук патрона, който не е влезнал в патронника. Това се нарича ситуация Gold, злато от английски, т.е. виждаме лъскавото на патрона, не е влезнал в патронника. Това се решава като с лявата ръка освобождаваме пълнителя, но не го хвърляме. Той има патрони в него. Не го хвърляме. Тогава махаме пълнителя един път, два пъти, слагаме и зареждаме. Ако пълнителят е с пълен патрон и зареден, няма да остави това положение. Направо е готов за стрелба и водим стрелбата. Първоначално по време на обучението винаги за улеснение са били открити пълнителите и пистолета, но в една реална обстановка те ще бъдат покрити. Как се работи с тях? При атака с лявата ръка освобождаваме да се вижда пистолета и правим всичко както е било, както сме го учили. Просто с едно допълнително движение откриваме. Атака! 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 Така, да го усложним още малко. Сега, освен допълнителното движение да махнем панелата, имаме сако или яки, които покриват, но са разкопчани. Същото е, но с дясната ръка си откриваме и продължаваме. Получава се така. Атака! Бавно. Атака. Да поговорим за устройството на пистолета. Това е пистолет Glock 19. В пълнителя си той има 15 патрона. Glock 17 е по-голям от него, малко по-голям и има 17 патрона. Спрял съм се на Glock 19 по принцип, защото е малко по-компактен и по-лесно се носи покрит с дрехи. Характерното за пистолета Glock е, че няма предпазител. В повечето оръжейни системи на пистолети има предпазител, който се пуска. Glock е просто машина, която трябва да функционира. Надеждна машина за функциониране. Той се вади, зарежда се и започва стрелбата. Самият пистолет се състои от две части. Рама с поместени механизми в нея и затвор. Вътре в затвора се намира цевта, която при зареждане винаги леко потъва надолу, за да може по-лесно да влезе патрона. Така, ето пълнител с патрони. Когато го сложим в пистолета, патрона се подава отгоре. Когато затвора бъде издърпан назад,
при движението си напред той захапва патрон и го вкарва в патронника на цевта. Цевта се състои от патронник, малко по-широк влиза вътре целият патрон и цев, която вътре има нарез. Тези нарези създават въртеливо движение на куршума. Когато куршума е с въртеливо движение, той върви по правилна траектория и е по-точна стрелбата. Затвора има отвор и тук преди отвора се намира изхвъргача. При всяко движение назад изхвъргача захапва венчето на патрона, вече на гилзата, и го предърпва назад. Дърпа го назад, докато гилзата стигне и се удари в отражателя. В момента, в който се удари в отражателя, тя изхвърча нагоре през този отвор и тогава затвора тръгва напред, вкарва новия патрон и така се получава автоматично зареждане. Вътре в самия затвор е поместена иглата. Иглата е тази, която при всяко натискане на спусъка удря капсула на патрона, получава се взрив, куршума излита напред към целта. От гледна точка на мерките за безопасност, вътре в цевта винаги слагаме един сейфти пин или щифт на български, който пречи да може, дори да има патрон, да не може да влезе и да не може да се задействат механизмите на пистолета, за да се произведе случайен изстрел. Рамата е пластмасова с цел олекотяване, затвора е метален, затвора е оксидиран, някои части са оксидирани да не ръждясват. Пистолета се събира винаги в безопасна посока към мишените или към насипа, се произвежда изстрел и за да направим проверка след като сме го сглобили, натискаме спусъка и при натиснато положение на спусъка зареждаме пистолета и чакаме да чуем, като леко пускаме спуска, чакаме да чуем едно клик, който значи, че пружината на спусъка действа. Това. По време на стрелба това нещо се използва, за да се придобие по-бърза и по-точна стрелба. Като при всеки изстрел затвора отива назад, мигновено отива напред и ние тръгваме да пускаме спусъка. Ако пуснем спусъка до края и го натиснем наново, се получава едно кълвене. Не е необходимо и губим време от изстрел до изстрел. Ако се научим да спазваме тази тактика при всеки изстрел и зареждане, в момента в който чуем клик, стреляме. Бам! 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 По този начин стрелбата е по-точна и по-бърза. Всъщност Glock 19 има един предпазител, който се намира тук. Странично, ако нямаш пръст на спусъка не може да се задейства. Механизма за спуска и изстрелване на патрона не може да се задейства, защото този предпазител пречи. От двата края, ако натискаме, не става. Трябва да има натискане отпред, за да се задейства спусъка. Сега ще го демонстрирам. Ето, клик. Сега, от двата края натискам, не става. Отгоре, така. Когато се стреля с пистолет и понеже рамата на всеки изстрел, рамата върви назад, когато искаме да стреляме с две ръце, никога не се слага палеца отзад, както повечето хора, които нямат опит с оръжие, първо така го хващат. При това положение рамата назад ще нарани пръста. Хвата е неизменно така, показалица е неизменно на пусковата скоба, не на спусъка и ръката се слага отгоре и прилепва. По този начин се води стрелбата. Пръста отива на спусъка само когато сме се прицелили и ще направим изстрел. След всяка стрелба пръста винаги излиза с цел безопасност. Когато
водим стрелба и прекратяваме стрелбата, оръжието ни остава насочено напред, винаги се прибира до тялото. Когато сменяме пълнителя, пълнителя се сменя като ръката е плътно опряна в тялото. Когато сменяме пълнителя, гледаме напред. Не си гледаме какво правим тук, защото противника ще се скрие и няма да знаем къде е. Да поговорим за тактиката. Много е важно, като научим техниката и знаем какво правим, и вече не е станало като втора природа автоматизация и не се замисляме, но до сега сме тренирали статично. Ние не можем да останем статични, ние трябва да предприемем нещо от тактическа гледна точка. Много е важно, първото нещо е да говорим за дистанцията. Когато имаме нападател с нож, с бухалка или пък с пистолет и той е на 3 до 5 метра от нас, ние не посягаме да хванем оръжието. По принцип трябва да сме много бдителни. Като се движим на обществено място, трябва да имаме вече тия инстинкти, като сме минали подготовката, обучението, да имаме тия инстинкти да усещаме кой ни гледа втренчено, кой нервничи, заема някаква позиция, насочва се към нас, от някъде ни заобгражда. Трябва да го усещаме това нещо. Но ако сме се оставили до там, че не сме видяли тази подготовка, като в шаха фигурите, и вече сме пред матова ситуация, 3 до 5 метра тогава не се хваща пистолета, защото хвана от пистолета, едната ръка вече ти е вързана, а атаката вече е до теб. Още преди да си го изхвалял, атаката почва срещу теб с ножа. И ти с една ръка трябва да се отбраняваш. Ами ако до теб има приятел, дете, да ги скриеш, ти си изложен изцяло отпред. Така че от 3 до 5 метра не се хваща пистолета. Какво правим в този случай? В този случай правим предвижване. По най-бързия начин изкачаме към противника. Това, че противника е с нож, не значи, че предимството е негово. Това, че държи нож, значи, че той точно с тази ръка ще нападне. Ако аз съм така, вие не знаете с кое ще ви нападна. Единия крак, другия крак, едната ръка, другата ръка. Но противника с нож ще ни нападне с ножа. Ние го знаем това нещо. Той ще използва най-силния си кос срещу нас. Какво може да направим? Ние ще се хвърлим срещу противника да го неутрализираме, но кое е оръжието в него? Оръжието не е ножа, оръжието е неговия мозък. Изключиме неговия компютър, ножа става купче на желязо. Не може да му действа. Така че нашето внимание няма да е насочено към ножа, а ще е насочено към главата на противника. Ние се хвърляме напред и с периферното зрение може да видим, че той замахва с ножа. Ако е от ниска дистанция, ще го отбием така и същевременно с това ще му нанасяме удари в главата. Ако е отгоре, ще го отбием така, но пак ще му нанасяме удари в главата. Няма да правим приеми, от които блок, хващаме, въртим, бутаме. Не. По най-бързия начин трябва да му изключим компютъра. Бам, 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 бам! Блъскаме го назад, отстъпваме, вадим и контролираме ситуацията. С пистолет същото е. Насочен пистолет към нас. Ако сме се оставили до там, ние сме в много неизгодна позиция, да не казвам мъртви. Но какво ни остава? Трябва да се борим. Скачаме напред. Все пак разстоянието е много близко. По най-бързия начин хващаме пистолета. Ако хванем пистолета и го стискаме така, дори да натисне спусъка, ние сме отклонили от нас, дори да натисне спусъка, ще произведе един изстрел, но няма да му се зареди пистолета. Следващия патрон няма да иде, защото рамата няма да отиде назад. Отнемаме, но пак нашата цел не е пистолета. Нашата цел е да му изключим мозъка. И удряме. Така. Ако се движим с приятел, той най-вероятно може би не е минал това обучение, което вие сте го минали. Стане ситуация, при която някакъв фанатик, както в Европа, Англия, Германия, навсякъде имаше взел кухненския нож и случайно избрани хора, които са най-близко покрай него, почва да ги продупчва и това безумие става пред очите на хората. Може да се случи пред нас. Може и пистолет да изкара и да го насочи срещу нас. Да приемем случая с нож и с пистолет, но дистанцията е по-голяма от 3 до 5 метра, да кажем 7, 8, 10 метра, 15. Виждаме, че агресията е срещу нас, насочва се, вади пистолета. Очевидно агресията е срещу нас.
Какво може да направим? По най-бързия начин избутваме приятеля в страни, но с избутването в страни използваме импулса на отблъскването, идваме отстрани, зареждаме и почваме да стреляме. Поглеждаме статуса на пистолета, всичко е наред с пистолета и може да идем до приятеля си и да го защитим. Може да продължим, защото ако този нападател може да не е сам. След като се свърши това нещо, ние трябва да предприемем определени действия. Така, избрали сме атака срещу нас става, която е повече от 5 метра. Виждаме с ножа, вадим, бам, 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 неутрализираме го. То си е така, ако има патрони. Какво трябва да направим? От тактическа гледна точка, по най-бързия начин трябва да отидем до жертвата и да го довършим. Това се нарича bullet in the head, в главата. Но по нашето законодателство това е забранено. Абсурд. По нашето законодателство трябва да отидем и да му окажем първа помощ. Така че оглеждаме се, отиваме да му окажем първа помощ. Стигаме до него, махаме ножа настрани, оказваме първа помощ, но нищо не е свършило. Прибираме пистолета до нас и гледаме, търсим дали има приятели, които ще ни нападнат. Става въпрос други терористи. Как става придвижването? Придвижването става, като прибираме пистолета до нас. Не може да тичаме така. Ако има тълпа, която бягат, могат да ти ударят пистолета, много неща да стане. Държим го така, лявата ръка е напред. И тръгваме. Когато се движим напред, тази ръка пречи, ако някой се бута в нас, да ни бута оръжието, а ние ще го бутаме, отстраним и продължаваме. Другия вариант е, ако случайно се спънем и паднем, ръката посреща земята, ние оръжието го изнасяме напред, да ни произведем неволен изстрел в някаква посока. Ако се подхлъзнем и назад падаме, тази ръка посреща лявата земята, другата държи оръжието в безопасна посока. Ако сме на обществено място, безопасната посока е нагоре. От гледна точка на тактиката, трябва да покажем как се стреля от укритие. Ако сме тук, а укритието е там и сме в ситуация, в която водим стрелба, ние няма да ходим до укритието да се крием. Не. Ние тръгваме, водим стрелба и тръгваме към противника. Но ако укритието е много близко по пътя ни към противника, ние водим стрелбата, отиваме и по този начин откриваме ъгъл. Като не сме тук, а сме на 30 до 50 см зад укритието. Пистолета няма очи, той няма да гледа насам. Но тук някой може да ти хване оръжието и да ти го вземе. Ти не знаеш кой има за стената. По принцип показваме най-малката част от нас да се вижда. Едно око и пистолет, даже рамото не трябва да се вижда. Бам, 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 стреляме, проверяваме. Ако противника е паднал, т.е. пада, ние трябва да тръгнем да му окажем първа помощ. Излизаме, но как се открива ъгъл? Така, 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 да сме сигурни, че няма нищо. И тогава тръгваме. Не може да се оставим в ситуация, в която противника пада, ние тръгваме и от тук в близко дистанция има човек с нож или отдалечен с някой с оръжие, не сме го видели, почва да стреля по нас. Така, двата крака работят заедно, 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 няма, тръгваме да му окажем първа помощ. Стрелба по две мишени, близка и далечна. Единствената разлика по стрелбата по двете мишени е темпа на стрелбата. На близката се стреля бързо, на далечната по-бавно. Когато имаме две мишени или двама нападатели, ние винаги първо отвръщаме на първия, защото той е по-близко до нас и може да стреля по-точно, може да не нанесе повече поражения. Затова първо неутрализираме него. А така! Бам, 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 бам. До кога се стреля? Стреля се до момента, до който падне. Инструктор отзад казва пада. Тогава се премесваме на втората мишена и започваме бам, бам, бам,
бам, бам. До кога? Докато инструктора каже, че той пада. Какво става, ако не свършат патроните? Ако не свършат патроните, пистолета спира да стреля, виждаме статуса му, веднага сменяме пълнителя, продължаваме да стреляме, инструктора казва пада, пада. И тогава спира стрелбата. Тактика. Като приключихме с техниката, техниката е статична. При нея решавахме различни засечки и начин на стрелба, но в статично положение. В една реална ситуация това не е така. Ние не сме на стрелбище и мишената отвръща. Какво е важно, за да знаем за тактиката? Първото нещо, което трябва да знаем, е как се тича. Когато сме водили стрелба по две мишени и той е паднал, първата мишена на първия нападател е паднал, ние поглеждаме. Водим по втората, втория също е паднал, поглеждаме. По най-бързия начин отиваме до първата мишена и я неутрализираме, след което тичаме до втората мишена и я неутрализираме. Как става тичането? Тичането става като приберем пистолета и ръката плътно до тялото и ги натиснем, а лявата ръка е напред. И по най-бързия начин тичаме. Това се прави, ако в случай се спънем и паднем напред, ръката посреща земята, пистолета е насочен напред. Пръста винаги е извън спусковата скоба. Ако паднем назад, ръката посреща земята, пистолета се насочва посока мишените, пак на безопасно разстояние. Ако сме на обществено място, пистолета е нагоре, за да си осигурим безопасността. Защо се тича? Тича се, за да се неутрализират противници, защото не може да дадеш гръб на ранен противник. Той ще се довърши. В нашата държава обаче трябва да тичаме към тях, за да им по закона да им окажем първа помощ. Трябва да им омютоваме главите с бинт, за да живеят. Някои държави това не го приемат, защото с терорист не се преговаря, той не се поправя. Така. Другото важно нещо е, може да сме да ни изненада нападението, когато сме с приятел. По принцип, след като сме минали това обучение, ние трябва да сме с изострени сетива, да наблюдаваме наоколо, да виждаме втренчен поглед, да гледаме приближаване на група, заобикаляне, по някакъв начин нещо да ни подскаже, че срещу нас ще има атака, да я хванем колкото се може по-далече, за да бъдем адекватни. Ако сме се докарали до там, че не сме успяли да отгатнем атаката и тя вече е близо до нас, ние нямаме много избор, нямаме какво да направим, трябва да се борим за живота си. В случай, ако сме с приятел и вече пред нас ни изненадва, той е с противника, е с оръжие, вади оръжието да стреля, ние това го виждаме, бутаме приятеля, ставаме бам-бам-бам-бам-бам и решаваме проблема. Също може да бъде и с нож. Нападението може да бъде и с нож. Когато сме се оставили до там, че нападателя е дошъл до нас на 3 до 5 метра и е независимо дали е с нож, пистолет, бухалка, траба, това няма значение. Ние в този случай не посягаме към нашето оръжие. Много е близко нападателя, посягайки към оръжието, той вече е при нас и започва атаката, на нас едната ръка ни е вързана. По този начин не може да му дадем отпор. Какво може да направим? Не хващаме оръжието. Виждайки, че той се опитва да вади оръжието или напада, се втурваме към него и го неутрализираме. Това, че е с нож, не значи, че той е с предимство. Когато един човек е невъоръжен без нож, ти не знае с тази ръка ли ще нападне, с тази или с този крак или с този крак. Но, когато той е с нож и е нападател, той ще използва най-силния си кос. Гледаме как е хванал ножа, дали отгоре, дали отдолу, той ни напада. Ние веднага мигновено се засилваме към него. Това ще го изненада, защото в повечето случаи, когато някой държи нож, той очаква всички да бягат от него или да чакат, или пък някой да застане и да чака да дойде, да го нападне и да блокира. Ние мигновено се втурваме към него, като нашата цел не е ножа. Ножа е само една част от картината. Истинското оръжие е неговия мозък. Ние трябва да изключим главния му компютър. Той се изключва с удар. Ние тръгваме към него и нашата цел е да изключим компютъра му. Ножа е само част от цялата картина.
Да, ние с периферното зрение ще видим и ще се осланяме на нашите инстинкти. Тръгваме към него и в момента, в който той посяга, ако е отдолу или отстрани, така или така го спираме, удряме няколко пъти главата, за да може да го разконцентрираме, след това го изблъскаме назад, зареждаме и го неутрализираме. Ако ножа е отгоре, едновременно правим блок, пак целта ни е главата. Може да е с пистолет. Ако сме се оставили да бъдем изненадани от толкова близко, шансовете ни са много малки и ние сме в много неизгодно положение. Ако видим, че той бърка да вади пистолета си, ние тепърва, ако тръгнем да вадим нашия, той ще ни изпревари. Затова по най-бързия начин се втурваме към него и хващаме пистолета му и го насочваме настрани. Дори да произведе изстрел, затвора няма да отиде в задно положение и няма да... Само един изстрел ще бъде. Няма да влезе нов. За да се произведе нов, трябва да се зареди пистолета. С хващането на пистолета пак му изключваме мозъка, отнемаме пистолета и го неутрализираме. От гледна точка на тактиката може да бъде да се развие такъв случай. Да бъдем на открита местност с детето си, планината или извън населеното място и бутница, кучета да ни нападнат. В този случай детето може да се изплаши и да хукне да бяга. Хукне да бяга, той не може да избяга от кучето и по този начин ще усложним обстановката. По най-бързия начин хващаме детето, вземаме пистолета, но той не е зареден. Трябва да го заредим. Зареждаме го на колана. Когато го заредим, ако имаме патрони, затвора ще се върне в предно положение, водим стрелбата. Водим стрелбата до момента, до който свършат патроните и видим статуса на пистолета, че са свършили патроните. Как трябва да сменим пълнителя? Пълнителя ще се смени, този път в нарушение на правилата ще развалим хвата и ще го освободим пълнителя. След което ще сложим пистолета в крака, държим детето да ни избяга, вадим пак в нарушение с палеца, пускаме и продължаваме да водим стрелбата. Да усложним малко нещата с едно такова упражнение. Закрити сме и е покрито с сако или с яки. Терорист! Гол! Сега правим тактическа смяна. В промеждутък от време, когато можем, прибираме пълнителя отзад и тръгваме да водим, продължаваме да водим действията. Стандартния начин вадим пълнителя, но в последния момент сменяме хвата, за да захванем пълнителя. С палеца разваляме хвата и натискаме, за да се освободи стария пълнител, да вкараме новия. Стария пълнител отива в задния джоб и продължаваме стрелбата. Да приемем, че след всички уроци, които са гледани до сега и сте се обучавали без нито изстрелване на един патрон, усвоили сте всички неща тук, вече сте готови за да отидете някъде и някой инструктор да работи с вас. Много по-лесно и бързо ще усвоите всичко. Защо направих всичко това и ви го подарих в мрежата? Ами защото виждам, че света около нас вече се промени много, няма го спокойствието, има много войни, има много несправедливости и много агресия. За тези хора, които виждат света по този начин и искат поне малко да са подготвени, аз направих това. Само че сега искам да ви кажа, че това не е най-добрата система, която съществува, но е най-добрата за вас, защото тя е предназначена за хората, които ходят на работа, нямат военен опит, нямат време да се занимават с продължителни тренировки, които са си изкарали законно оръжие по законния ред, но то стои в касата вкъщи, нямате необходимия опит. Има една илюзия, която човек, изкарвайки си законно оръжие или казвайки си, мислейки за агресията, аз ще взема някакво оръжие, ще се защита. Предварителната подготовка, превенцията е ключа към решаването и излизането от такива ситуации.
Искам да спомена и друго нещо, което е много важно. Най-важното е, че всичко това се прави и се тренира, но психологическата нагласа по този начин от видеото не може да си я нагласите. Психологическата нагласа се тренират в ситуации под наблюдението на инструктора. И се иска много, първо да ти е заложено в теб, второ инструктора да работи много с теб и да си дадеш ясна представа, че всички тези действия не са игра, не са позирани от някой филм. Ако това се наложи да се прави, не дай се Боже да се наложи, то ще бъде грозно, то ще бъде отговорно. По теб ще стрелят, за да ти отнемат живота, или ти ще стреляш, за да отнемеш нечий живот. Това психически е пълен срив за неподготвени хора. Затова нека да няма илюзията, че като сме си поиграли малко в интернет с оръжието, минали сме някаква подготовка за законно притежаване на оръжие или тук-там сме посрели на някакво стрелбище и вече сме готови за самоотбрана. Не е шега работа и не е лесно. Психологическата нагласа е много сериозна, а тя се изгражда и след това се поддържа. Сега да се върна на думата. Това е най-икономичният начин, възможно и най-безопасният, да придобиете нещо вие, които нямате такъв военен опит и не сте били някъде на някакво такова обучение. Но без обучение, без инструктор няма да станат нещата. Другото важно нещо е, че тази система, когато работите с инструктор, тя ще се изгради, но вие ще трябва да я поддържате. И то ще трябва да я поддържате с сухи тренировки вкъщи при пълни мерки за безопасност и ежеседмично или ежемесечно, поне месечно веднъж под наблюдението на инструктор, за да може да си я поддържате, за да знаете, че не дай си Боже, ако се наложи, да сте сигурни в себе си. И въпреки всичко, много тренирани хора на тренировките показват много добри резултати, добра психика, добра техника, добра тактика, но на тренировките знаеш, че след 1-2 минути ще се случи нещо и организма, психиката, подготвяне. Когато това стане в реална обстановка, то ще е слънчев ден. Ти ще се отпуснал в главата, ще имаш един куп задачи, които трябва да решиш, или пък ще изживяваш някакво радостно парти, някъде нещо си, радост или скръб. И в този момент ще удари като гръм. Трябва да си даваме сметка за това нещо. Тогава се случва човек и най-тренираните хора, правили са тренировка, но се случва да блокира. Никой не е подготвен за това. Нека да нямаме илюзията, че сме големи специалисти. Така, тази система е адаптирана за широк кръг хора с малко тренировки да постигнат нещо, което да е подходящо за тях в някаква елементарна екстремна ситуация. Тук засегнахме въпроса и за нападение с нож, за стрелба с пистолет от близко разстояние, как да се отреагира. Но това е много, много сложно. И представете си какво става в Западна Европа. Гледали сме тия случаи по телевизията. На Нова година врязва се кола, убива хора. И е излезнал някой фанатик с нож и почва да дупче хора. Това обучение, що годи, ако се продължи, ако се завърши, ако се поддържа с инструктори и така нататък, ще ви даде, що годи, някакви шансове да оцелеете, но гаранция няма. Но е много по-добре, отколкото въобще да не си подготвен. Да си мислиш, че ако стане нещо, ще удариш няколко пъти, ще ритнеш някой и ще избягаш. Някой път не можеш да избягаш, до теб са децата. А тези неща да ни дава Господ да случат, но могат да се случат. Така че тази система е по най-евтиния начин, с най-малко изстреляни патрони, да ви даде някакъв шанс за оцеляване. Другото нещо, което искам да кажа, не е най-добрата, но е най-достъпната. Най-добрата в България е в отряда за борба с тероризма, но те едва ли ще споделят тяхните тайни. Нито имат право, нито намирам, че трябва да го правят. Разбира се, стрелба се води и по различни начини.
според мен руската школа е най-подготвена, но при тях стрелбата е съвсем различна и там се започва по друг начин, с друга методика. Не може да се говори за никакви теоретични уроци, но там при техния спецназ те имат инструктори подготвени, които могат да подготвят, но също там не могат да влезнат широк кръг хора, които си ходят. Един работи в една сфера, друг работи в друга сфера и да отдели по няколко часа. Там момчетата тренират от сутрин до вечер и са добри в това, което правят. Но тяхната школа да се отговори на някаква ситуация има много по-добри решения. Примерно, те ще направят изстрелването от тук. Много по-бързо е. Ако водим нападение, говорим за нападение, което е на 5 до 8 метра, до 10 метра, не ти трябва да се прицелваш. Но тук водиш стрелбата, много по-бързо е. Тук се губи вече много повече време, за да го направиш. Но, пак споменавам, там се прави да се оттренирва под наблюдението на инструктори. Да изкараме няколко общи положения от руската тактика, но тя е за борба с терористи. Да приемем къде трябва да се стреля. Извадили сме пистолета, но ние сме на обществено място. При стрелба в гърдите, в главата, много голяма вероятността част от патроните, от куршумите да попаднат в случайни хора. От друга страна, дори да се удари да се стреля и да се засегне двата бели дроба, терориста все още е изпомпал кръв до мозъка и все още може да върши действия преди да получи хипоксия и да загуби съзнание. Нашата цел е да бъде спрян, затова се правят няколко изстрела, не се прави един изстрел. Изстрелите в този случай, колкото и грозно да звучи, трябва да бъдат в тази област, защото в тази област попаднат ли, той веднага ще рухне на земята и няма да може да продължи атаката си към вас. Тя може да бъде с нож, може да е физически много силен, може и да е с пистолет. Важното е той да рухне на земята, да не може да ви отвърне. Сега да поговорим за раните, за огнестрелните рани. Когато се пробие белия дроб, човешкото тяло така е устроено, че двата бели дроба работят автономно. Само че при поемане на въздуха, ако тук има отвор, дупка, и от тук ще влиза въздух, много трудно. Раната трябва да се притисне. Когато се случи такова нараняване, човек трябва да бъде положен на този бял дроб, на който е ударен и ранен. Трябва да влезе. При поемане на въздух, раната да е запушена, за да може да се получи вакуума, за да може другия бял дроб да се напълни с въздух. Но когато след известно време, 2-3 дишвания, няколко вдишвания, тук се получава налягане, трябва да се освободи, да излезе налягането и пак. Така може да се поддържа човека, докато му се окаже първа помощ и докато стигне до болница. По този начин. Но ако двата бели дроба са поразени, няма спасение. Както и ако е поразена сънната артерия. Затискаш, от другия край кръвта се качва към главата, но ти си вече неадекватен да отвърнеш на атака на нищо. Може да изпаднеш без съзнание, държиш раната. Това са наранявания, които са крайно критични за живота. В някои случаи при белия дроб се слага най-обикновена лепинка или парче найлон. Лепинката е от тук и то става като клапан. Когато издишваш, въздуха излиза. Когато поемеш, запушва и става като клапан. Понеже искам да получите максимално ясна представа колко сме далече от истината, колко ситуациите на агресия към нас са опасни и колко ние сме заспали и сме неподготвени, ще засегна отчасти и темата с ножа. Ако нападателя е някой фанатик, който е гледал някой сайт, той що годи е предсказуем. Да, той няма да дойде така да те нападне или така и да те даде шанс нещо някъде научено или гледано да направиш. Той ще влезе и ще започне. Но той е предсказуем.
въпросът, когато касаем някой, който е обучен да борави с нож, там спасение няма. Между другото, руската школа наясно с това и казва, че няма спасение с нож и такива работи, въпреки че са много добри в тренировки. Но говорим за техните спецназ. Там тренират с истинско метал, истински нож. И психиката им се подготвя до такава степен, че те не се боят от оръжието и правят каквото са научили. Но няма гаранция, че ще успеят, но го правят и успяват. Въпросът е, че обучения, той ще тръгне с лъжливо движение, отдолу и отгоре. Ще направи няколко движения, докато се усетиш. Първата му атака може да не е с ножа. Първата може да е отдолу и тогава да започне прорезите. Ако в този случай ръката ти е напред и ще правиш някаква техника, той ще ти нареже ръката да започне да изтича кръв. От теб да почнеш да губиш силите си и накрая да паднеш долу. Така че много е сериозно, нека да нямаме илюзии, да знаем, че изпаднем ли в такава критична ситуация, шансовете са много малки да оцелеем. Въпросът е в превенцията. Значи, отиваш в хубав ден по главната улица, да си купиш телефон, да си купиш дрехи, разкарваш се, влизаш в този магазин, дай да влезем в този, дай да влезем в онзи. То това ти е живота и не можеш да живееш постоянно в готовност. Какво ще стане, аз съм готов да реагирам. Но мозъкът ти наблюдава общата картина и някои дребни детайли могат да ти изострят вниманието. За миг да се отделиш от спокойствието си. Движиш се, виждаш пейка, човек седнал на пейката, става и тръгва в някаква посока, но там е останал сакът му. Може да е случайно, може да отиде и да се върне, но може и да продължи някъде. Нищо не ти коса в такъв момент, само гледай, господине, забравихте си сака. По неговата реакция, как ще реагира, как ще ви погледне, ще тръгне да бяга, може да спасиш много хора, ако кажеш нещо. Ти разбираш веднага, че тук нещо не е наред. Този сак е оставен до пейката, гъмши от хора по магазините ходят, този хуква да бяга. Веднага, внимание, тук бомба и хората ги отдръпнете се. Имаме ситуация, отдръпнете се от тук. Да, ако се извика бомба, може да спадне паника. В паниката умират повече хора, отколкото от самия пожар или друг случай наблюдавате страничен поглед, вземане на положение около вас, държи нещо под сака си. Това трябва да ви дава някакъв сигнал, че нещо се случва, малко да се изострите вниманието. Ако след 2-3 секунди нещо вътрешното ви чувство подскаже, че грешите, добре, грешите, продължавате си живота, вие си имате вашето ежедневие. Но ние не сме научени на такива древни детайли, защото не сме били обект поради това, че страната ни е с по-нисък стандарт на живот. Не сме много в фокуса на наплив на иммигранти, на терористи и така нататък. Не ни са се случвали. Но аз правя всичко това за тези хора, които мислят, че ако гори при съседа, може да загори и при нас. Поне някаква подготовка да имаме, защото мъничко да можем да си помогнем в тая насока, това може да спаси човешки животи. Хора, светът е във война, а ние не можем да се бием. Пълнят Европейския съюз и България с измет, която е примитивна, жестока, без човешки ценности. А ние не сме готови за елементарна защита. Приспани сме с удобства и сме убедени, че винаги ще е така спокойно. Давам тези знания на онези от вас, които са осъзнали, че няма кой да ги защити, че сме оставени на произвола, че полиция и институции обслужват елита, а не вас, че само сами може да се защитим семействата и каквото можем да направим, ще го направим. Не е най-доброто, но само това мога да ви предоставя. Успех!